Скачането е яко, нали? Затова скачаме пак. Аз няма да ви държа. Ами вие сами ще скочите. Но и аз ще скоча за вас. Дръжте се. 1, 2, 3. Еее! Добре, сега се катерим пак на местото. Но надолу изглежда твърде височко. А сега ще скочите сами на 3, 2, 1. Чао! Здрасти! Та-та-да-да-тъу! Сега стойте тук. Вижте. Watch out! Арки! Якичко! Сега. Добре. Скачаме заедно. На 3, 2, 1. Фу! Якичко! А сега правим въртележката на страха. Замаян съм. Къде съм? Спайдермен. Ако не ми вярвате, вижте, катера се. Хю, вече съм отгоре. Това е височината. Ето надолу. Твърде си е височко. Скачаме на 3, 2, 1. Опс. Чао! Чао!